Къща на плажа в Малибу и Ламборджини, що мога да нося подмишница по две дини. Всяка сутрин като ставам, пейзажите да са сини, вечер да носят коняците, да не жури мири. Казва ти, че става с работа, баткаш от 100 години. Нема го палата, нема Ламборджини. Нема истина с неща, да дето ми занимават 100 години. Да, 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 говори ми. Други планове имам, прости ми. Ще живея както искам, няма да се давам, казвам каквото мисля. Не се предавам, продължавам, не се отказвам, няма да ме видиш на колене. Добре, бе. Къде, бе? На колене.